образ на дете мисли. Узряла в мен прозрачността, наднича в простори бистри и слага штрих върху листа. Внимателно напред се вглеждам, като в раздунено море, и хубост душата се стежда и тръпна, тъй ми е добре. Погалваме с обич бриза, повейва цвет на ликоси, сълзата ненадейно слиза и радост нова възкреси. И в необясними коловози навирам смисъла на път. На пръсти по следите Божи, пак стройни мислите бъдат. Сячат. Времето накрая опознах. Цялото тежи от мъдра зрялост. През сезоните без страх вървя и все към него, новото начало. Но какво съм? Де е моя плод? Цяла се раздадах още жива. Днес ми е отсъден друг живот. Сеяща съм Божията нива. Кое е посваря? Не съм ги избирала, защото друг беше, трябваше друг да бъде. Новата посока. Не ми е тъжно, нито страшно, стихът, че бяга надалече. Но аз не мога с грипи днешни да шия сърмено лелече. Животът ми тежи от грижи, но в гърлото не давя плач. Аз светлината в думи нижа с радостта на разказвач. Не е умрял в мен поета, посоката му днес е друга. На сън говори с планети, копая с думи златна вода. Душата, живо същество, полюшната от кротък вятър, танцува в багрено листо и щастие от нея капи. Полита с нея мисълта, привикнала да съзерцава, при есенната нега тя на меден грозд на мига става. И цяла в слънчева одежда, попита в новото съзнание, с вяра, доброта, надежда, наблиза в ново начинание.